В средното общообразователно училище Емилиан Станев има 2 групи за предучилищно възпитание. Втора година в една от групите с 22 деца работи учителката Николета Ефремова. Самите родители са предпочели училището, защото децата успяват да се запознаят с обстановката, да свикнат с самия ред на училището. И когато постъпят в първи клас, познават учителите, началните, които ще бъдат техни учители на есен. И като започнат първи клас, стреса при тях е много по-малък. Много по-бързо се адаптират към самите новостите, които им предстоят. Това ли е основната разлика с детските градини, в които са повечето деца в предучилищни групи? Не, разликата е, че в детските градини режима на обучение е целодневен, докато при нас режима е полудневен. В училище и в детските градини в предучилищното възпитание се работи по едни и същи програми. Хорариумът часове е по-малък в училище. Освен ученето на нови неща за децата, най-любимо е рязането и лепенето, се оказа в разговора ни с тях. Аз се казвам Девора, много хубаво се чувствам тук. Ходила ли си в детска градина? Не. Идваш тук за пръв път. Не, 3-та година ми е. На какво те учат тук учителките? На много неща. Какво най-много обичаш от всичко, което правите тук в предучилищната група? Обичам да работя всякакви неща. Например, да изрязваме, да лепим и такива неща. Тези са ти най-любимите? Да. Вече знаеш ли някой от буквите, например? Да. И, М, В, А. Можеш ли да пишеш името си? Да. Светозар Андреев. Колко време ходиш тук? От миналата. Ходил ли си преди това на детска градина? Не. Как се почувства тук в училище? Как се чувстваш и сега? Добре. Какво най-много обичаш да правиш в часовете? Да изразвам и да лепя. Дана Любомирова Бенкова. Кога си тук в училище? Не знам още. Какво ти е най-любимото в училище да правиш? Да уча. Какво? Математика ли? Буквите или какво? Математика. А от свободните занимания, кое ти е любимо? Да играя. На какво обичаш да си играеш? С Рали си играем на кученце. Часовете тук са по 20-25 минути. После децата разнообразяват с игри. Имат битов и детски кът. Основните разлики, както виждате сами, е това, че тук децата са в училищна обстановка. Виждате, че са седнали на масички, които ги подготвят за следващата година, да се чувстват по-добре. Вече седнали на чин в ролята на първокласници. В училищна обстановка са, движат се по коридорите, вече свикват с големи ученици, запознават се с учителите си дори за следващата година, които ще им преподават. Според мен в България битува мнение, че по този начин се открадва от детството на децата. Вие как смятате? Мисля, че не. И тук основната дейност на децата е играта. Но тук просто те се подготвят по-добре за другата дейност, която следва след тази играта. Следващата дейност е ученето. И самия факт, че са в голямото училище, като че ли самочувствието и в момента е по-различно, те се чувстват по-големи, по-отговорни. В градината пък е друго, там си целодневно, има си занимания целия ден, игри, забавления. Всяко си има и плюсови и минуси. Мария Георгиева работи в другата предучилищна група с деца на 5 и 6 години. Вариантът 5-6 годишните деца да посещават училище, а не детска градина, обикновено избират родители, чиято работа позволява след обед да се грижат вкъщи за детето си. В училище децата са от 8 до 14 часа.